А, да, The Ritual, да. The Ritual, може би. Може би ще е интересно, я да видиме. The Ritual, да, бях я преглеждал, мисля, че ние бяхте ни я препоръчвали за мист. Да я видим и нея. Шерлок Холмс, Роро, плиз, пише някой. Кой пише Шерлок Холмс? А, Симеон Симеонов. Симеончо. Шерлок Холмс. Много жалко. Само да махнем тази тишина от стрима. 10 часа. А ние все още се лутаме в игрите. Ritual е 2 гигабайта, а Dreamfall е 6 гигабайта. А пробваме с Ritual, може би, а? Broken Sword 5, супер, но и нея ще трябва да я тегля. Това е проблема. Ричо ми дава 20 минути. Не знам, абсурдно е. Наистина е абсурдно, но все пак ето ме тук отново. Как сте, приятели? Искате ли да си поговорим още малко на горещата линия на Mist, Next TV? Гореща линия тази вечер прелива от... Имаше една постановка, много известна, монолози на вагината. Да, Аланис Морисет участваше в театралната постановка, беше много скандална. Как ще наречем този стрим, не знам. Монолози на... Всъщност не са напълно монолози, защото вие все пак говорите. Опитай в четвъртък мистичен стрим. Най-вероятно ще трябва да се реванширам за четвъртък, да, със сигурност. Но няма да си легнем тази вечер преди да поиграем малко. Просто абсурд. Да, бързичко се сваля Rituals. Не съм играл тази игра. Изглежда интересна, ще видим. Да, можем да полафим, да послушаме музика точно така. Слава, Алексиев. Продължаваме си бърболиме, приятели. Нямам Cradle на компа, тъй като смених лаптопа и в момента съм с Alienware. Размисли и страсти. Звучи добре наистина, особено страсти. Така, нямам Cradle, приятели. Ако имах някаква игра в момента на лаптопа, която можехме да играем, веднага щях да ви кажа, но сме ги изиграли
Изиграхме всички. Изиграхме The Park за ново време. Изиграхме Lost Horizon 2. Какво друго имам? World of Warcraft, Diablo 3, StarCraft, Hearthstone, Heroes of the Storm? Не. Какво друго имам? А! Original Arcade Games. Я да видя това нещо, ще го хвана ли OBS-а? Аркадни игрички. Да видиме. Да поиграме малко аркадни игрички тогава. One. Я да видиме. Кои обаче? Така. Я да видим. Дали ще хване OBS аркадните игрички? Според мен не. Не, не мога. Не мога да пусне аркадните игрички. Или пък може и да успея. Я да видим. Пусна и аркадните игрички. Още 15 минутки до инсталирането на Rituals. Дано този път да стане. Отново съм с вас. Rage Against нямам Cradle на този лаптоп. Казах го вече 30 пъти. Ако го имах до сега, да съм го пуснал. Свалих уж като резервен вариант на Nibiru серина, която се оказа пълен провал. Самата ни биро не тръгна, Still Life не тръгна. Много е тъпо да му се не види. За съжаление, е така. Хубаво, още малко ще погукаме. А, чуваме някакви ретро игрички тук, много готино. Не, не, не от компютъра. Просто пускаме стари игри, за съжаление. И те не са съвместими с OBS. Още малко остава от Ritual, малко над 10 минутки, така че айде да убием бързо времето! Не е проблема с Alienware Rage Against, много си добре даже Alienware. Казахме ви, проблема е в OBS, не е от компютъра, моля ви. Игрици вървят при мен, просто не могат да минат през Twitch, през OBS. Така. Я да видим какво прави Ириней. Я да видим как сте вие тази вечер. Напомням ви, че на info@nexttv.bg може да изпращате разни промокодове, ключове, които ние да подаряваме в стримовете. Така че ако искате да направите подарък, може да го направите чрез нас. Пишете на info@nexttv.bg. Играй Марк Еко Getting Up, много е добра и е лека. Има я в старата добра Замунда. Марк Еко, каква е гаранцията, че ще тръгне в Steam-а, ако е стара игрица? Не съм играл, между другото. Норчето ще появи утре на чайното парти, разбира се. Така че очаквайте стримчето утре на Ти партито в сряда в 23 часа. Still Life от 2009, сега сме 2014, 5 години, а играта не тръгва. Много странно. Добре, да, Black Mirror 2 кога излезе? В момента не мога да проверя. Защото Black Mirror 2 вървеше като пушка тук. Нямахме проблеми с двойката и с тройката. Въобще не знам. Да, може малко да насича, тъй като даунлоудвам в момента играта. Но още малко и ще бъдем готови. Не знам от кого зависи оптимизацията на тези заглавия, но все пак нещо криво има, казва Шинона. Оф, не знам кое е кривото тази вечер, но дали има алтернатива на OBS да тръгват тези игри? Да, по телевизията може би, не знам. Твърде жалко е да не могат да се стримват стари игри. Много стара мечта ми е да играем отново Lighthouse
и Шивърс, и дори Фауст, която представихме в по-миналото предаване. Много яка игрица, между другото. Да. Марко Echoes Getting Up е излязъл ремастериран преди една-две седмици в Steam. Не знаех. Dream of Sky ще погледна тази игричка със сигурност. И така. Така, още малко от Rituals. Така че все още може да задавате въпроси. Ще ми бъде особено приятно, както винаги, да отговарям на въпросите, защото така ще ни помогнете по-бързичко да мине някакси времето и по-неусетно. Unturned Super Survival игра, пробвай я, Чичо Роро. Добре, супер, харесвам много Survival игрите, между другото. Още ме яд, че The Park я минахме толкова бързо миналия път, наистина много жалко. Много красива, готина игра с атмосфера, с всичко. Как пък не сложиха едно пъзълче малко да ни забавят, да ни затруднят, да се порадваме още повече на тази атмосфера, която бяха създали. Честно ви кажа, продължавам си задавам въпроса и не мога да си обясня в името на какво се правят тези игри. Наистина, дали създателите не се чувстват малко неудобно понякога, че толкова някакси понякога ограбват нас геймерите, въпреки че конкретно The Park аз не се почувствах ограбен накрая. Въпреки че беше много кратка игра от 2 часа, беше истинско удоволствие. Какво дърпаме? Rituals дърпаме в момента. Black Mirror от 2009, казва Даниел Иванов. Да. И Still Life 2 от тогава, но защо не тръгва? Има ли списък с игри, които да поддържат OBS? Всички последни. Въпросът е тези от преди 2010-та трябва да се проверяват, може би по някакъв начин предварително. И така. Здравей, Климент Биджи! Много срамвам, че си тука. И много срамвам, че играта съвсем скоро ще бъде свалена. Само за секунда да проверя дали оттатъка случайно другия лаптоп не се е включил да сваля нещо, което да товари нета. Момент. Така. Да, ще играем Rituals след броени секунди, минутки, още малко. Радвам се, че сте тука. Това дискусионно студио, което продължава да тече. Кога ще ходя да гледам Междузвездни войни? Утре в 10 часа и половина започва сутрешна прожекция. До която приятелите от Forum Films ми направиха много специален подарък. Много жалко, че не можем да отидем целият екип на Next TV, повече хора от вас. Ние раздадахме нашите пасове към зрителите и се радвам, че е така. Обикновено всичко, което идва при нас под формата на награди и подаръци, го даваме на вас. Така че, да. Така, да видим сега. Много насича картината, пише Ириней 1990. Не знам защо, може би заради даунлоуда в момента. Твърде вероятно е, но остават 5 минутки. Още 5 минутки и започваме да играем Rituals. Дай сега ще пусна малко светлина, за да се оправи камерата. Сега е по-светличко и се виждаме много добре, нали? Така. Поздрави от Бургас, пише Грегори Диджей. А, това е Диджей Грегори! Здравей, Диджей Грегори! Какво правиш, приятелю? Намери ни във вторник, въпреки че ние така малко скришно се вмъкнахме днеска в стрим програмата. Вторник си е също готин ден за Мист, с тази разлика, че днес никакви игри не тръгват. А в отговор на Шинона,
Ще кажа, че може би по-скоро Рошев ще ти обясни защо старите 8 и 16 битови игри тръгват на Screen Capture, а тези по-новите не. Тъй като така рискувам да се издъня с ограничените си технически познания, но по-скоро ще ми е трудно да го обясня, иначе знам къде се крие отговора. И така, Честърчо, след малко стрима ще се оправи, още 5 минутки, докато се свали играта, приятели. Така. Не забравяйте да ни пишете във форума какво бихте искали да правим на Коледа, в коледното предаване. Да видим. Така, продължаваме да броим, докато слушаме музичка от Мист. Яко хубава музичка от Мист. Отговарям на въпроси, гледам на ръце. Мист продължава. Мегара ни е писал, ни е дал линк към темата във форумите на OBS, защо има черен екран, NVIDIA Control Panel Restart. Е, не мога да смея, в момента не смея да се занимавам с тук с настройки, но може би това трябва Рошев да го погледне за всеки случай. Но така не, че вече свалихме играта. Ще пробваме това, което ни е изпратил Мегара, този линк в ОПСа. В хелп центъра, но не и сега. Три минутки ни делят от старта на играта. Ще видим заедно за първи път. Шерифа се смее нещо, но не знам какво, тъй като изпуснах малко от чата. Продължаваме да будуваме вторник вечер. За коледното предаване трябва да се направи състезание по Santa Claus in Trouble. Звучи добре, между другото, но звучи добре, между другото. Добра идея. Две минутки остават до старта на играта. Стрима продължава с пълна сила. Без игра. Между другото, Шинона, можеш ли да копираш този линк на Мегара или някой тук от предаването, да го разгледаме малко по-късно и да видим какъв е проблемът с тези черни екрани, но повярвайте ми, бях свидетел на това, че пробвахме абсолютно всички варианти. Нашите момчета знаят за какво става въпрос, така че Rage Against казва до старта на следващия черен екран, не вярвам, играта е нова. Ще поздравим Лекси за новия клип с килата, наистина е много як. Банани ще има ли за Коледа? По Коледа за всеки от сърце, Шериф. Да, със сигурност. Рошев разглежда в момента линка и ако смята, че като цяло нищо интересно казва то, аз съм сигурен, че Рошев знае всичко и едва ли проблема е в видеокартата, в настройките на видеокартата, но все пак, ако смята, че можем да пробваме, бихме могли да го направим. Ако не смята, няма да го пробваме. Остават минута и 20 секунди, докато играта се изтегли. Съвсем малко. Друг път ще се зареда със страшно много игри. Минутка. А музиката отдолу все едно е създадена точно за този
брояч в момента. Мист, саундтрака на Мист върви отдолу като фон. 50 секунди, приятели. Кой смята да остане още малко? Ще поиграем малко Rituals, нали? Няма да приключим сега в 11. Да видим. Незабележимата призовава да играем Ryzen, да? Alone in the Dark, The New Nightmare. Абе, още има много игри, които мога да играем в Мист, със сигурност. Ще ми си Gabriel Knight да изиграем и куп други игри, които не сме играли. Ремастерираната версия на Monkey Island също. Добре, оставате! Супер, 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 супер! Да, броенето вече поприключва, защото стават само 0 секунди. Остават само 0 секунди, сега стана 1 секунда. Значи всеки момент сме готови. Гледам, че вече няма и дропнати фреймове почти. Сега пък станаха 2 секунди. 3 секунди. Пет секунди. 8 секунди. 10 секунди. 12. Какво става? Отдалечаваме се от старта на играта. Невероятно. Всеки момент. Оставаме, Пейчестър. Оставаме. А, Манго 9201. Вече ни следва. Я, какви готини работи имаме тук. Здравей, Манго. Какво правиш? Има ли някакви други трикчета, такива да се появят на екрана? Не знам. След малко започваме играта. Всеки момент. Ричо on the Welling Island. Ще бъдем на някакъв остров със сигурност. Някакви черни магии, някаква страховита игра ще бъде. Така, мисля, че сме готови. Да, готови сме, секунда. Готови сме да започнем играта, мили приятели, секунда само. Надявам се, че ще видите вече. Да, имаме игра, приятели. Това е невероятно, невероятно. Имаме игра, но не съвсем. Играта крашна. Така, сега ще пуснем отново. Така. Веднага я пускаме. Дано вече да я виждате. Загасим лампата. Доста страховит звук. Само изчакам, за да съм сигурен, че играта ще тръгне. Да, тръгна. Супер! Нека да не мога в момента да сменя играта, но името на играта тук в прозорчето няма значение. Welling Island, West Coast, Съединени щати. Вашето име е Мойра Уейлин. Вие сте студент от колежа, който наскоро е научил за това, че дядо ви е починал. Според последното му завещание, вие и другите оцелели от семейството, твоя чичо Брайан, братовчедите Фини, Меган и твоята сестра-близначка Роуена, наследявате неговия частен остров. Роуена и ти преди време сте били много близки, но през последните години сте се отдалечили един от друг или една от друга. Тя е единствената близка до вашето семейство. Ти пристигаш последен. Искаш да се да уредиш семейните дела и да се срещнеш отново с своята сестра. Значи все пак става въпрос за две сестри. Ние се казваме Мойра Уейлан.
пристигаме на острова в дъждовна вечер. Имаш късмет. Бурята утихва. Вчера урагана предизвика наистина големи сътресения. Не беше добра идея да идваш вчера. Нямаш и да дойда, аз реших това в последния момент. Исках да бъда тук, за да срещна с сестра си. Има ли радио или телефон тук? Не мога да кажа. Правя този курс напред-назад от 30 години, но никой не ме е канил на острова. Чувал съм доста истории за това място, но не искам да ги споделям. И аз не искам да знам. За първи път идвам тук, откакто бях 8 годишна. Кога ще се върнете? Утре, по същото време. Успех! Ето ни тук на острова. Не знам колко е часа, но слънцето зарязва, може би някъде около 5-6. Минаваме под дока. Тук има някаква изоставена лодка. Какво пише? Съжалявам, че не сме тук за да те посрещнем, но бурята много се влуши. Чичо, Брайан, Фин и Меган тук. Отидахме в къщата на баба Руена. P.S. има фенерче на бюрото вътре. Така. Какво има тук? О! Това аудиосъобщение е за моето семейство, което направи пътешествие от континента до този благословен остров. Въпреки че моето присъствие не присъства в живота ви, аз не се виждали от доста дълго време, аз ви наблюдавам. Сина ми Брайан, заедно с децата си Фин и Меган, и Руина и Мойра, които ми напомнят за моята дъщеря, която почина твърде млада. Този остров е бил собственост на нашето семейство в продължение на 5 поколения. И сега неговите тайни са ваши. Да, бе, да. Ето го и фенерчето. Надявам се, че батериите ще издържат. Изгасяме сега фенерчето и виждаме дали има нещо друго тук. Уха! Този остров изглежда доста злоковен. Тук има някакъв радиопредавател, но не можем да го използваме в момента. Ето и нашите героиня. Не ви ли прилича точно това на The Park? Какво е това? Тук има кръв, но какво е това? Не мога да разбера. Прилича на боксови круши. Това са въдици. Няма нищо друго в тази стая. Но нека да не бързаме да излизаме. Ето и тук няма активност. Да видим през тази вратичка дали можем да излезем. Да. Така. Отиваме на другата страна. Поглед от високо към пристанището. Можем да скачаме, разбира се, което е супер. Надявам се да не се загубим тук много в тази пустош. Минаваме под дървото. Гъста гора е. Все още не сме стигнали до кръстопът. Задъхваме се, точно като в колата, между другото. Така, трябва да открием сестра си. Ето това е къщата на дядо ми. Look for your sister, пише горе и веднага. Влизаме тук. Hey,
Ей, има ли някой вътре? Мойра, Руена, аз съм! Май няма никой, като гледам къщата отворена. Welcome to hell, пише долу, леле. Под дяволите! Какво се е случило тук? Мисля, че има генератор долу по стълбите. Може би щеше да бъде по-добре, ако беше включен. Касетка. Благословения остров бе купен от моя баща през 1891 година. Той напусна Европа и се върна тук. Той беше привлечен от изолацията на острова. Той беше свободомислящ човек, интелектуалец. С него дойдоха и други хора. Хора да създават, да строят и да планират. Едно око назад в бъдещето, напред в бъдещето, едно назад в миналото. Нашето наследство е богато от към древни изкуства. Мечта за някой, кошмар за други. За какво наследство говори? Не знам, но продължаваме да търсим тук. Книга намерихме. Тъмни магии и проклятия. Оле-ле-ле-ле-ле. Това не ми харесва изобщо. Огнището е... студено. Растението не е поливано доста дълго време. Явно тук не е имал човек в къщата от много време. Снимка са задраскани очи. Тези сърнички някак успокояват, вкарват малко любов и хармония в цялото това звуковно място. Свещта обаче гори, което е доста странно. Леле, тоя портрет направо ме изплаши, прилича на истински. Може би това е дядото, собственика на острова. Ето един ретро телевизор, остатъци от нечия вечеря. Да видим как можем да слезем долу в мазето и да видим дали генератора работи. Какво пише тук на масата? F, M, F, S и стрелка. Ужасно. 1982. Отвратителна кочина. Тук е ставало нещо. Пентаграми има. Не можем да отворим тези шкафове, за съжаление. Нито пък да влезем... А, можем да влезем в тази стая. Това всъщност е банята. О, не. Не можем ли да дръпнем завесата тук? Не. Оф, много е. Тук е малко страшничко. Смъртта на... Смърт за боговете. Пише тук. Огледалото просто е много зле. Жалко, че не можем да дръпнем завесата. Няма нищо тук като че ли. Абсолютно. Излизаме.
вратата е заключена. Три триъгълника има на нея. Още една баня. Виждаме тук дали няма нещо. Не. О, тук отдавна не е имал човек. Погледнете за какво става въпрос. Увехнали растения. Ужас. А навън вали ли вали? Доста злокобно е да пристигнеш на такова място и да няма ток, нали? Това е нещо като дневна. Хапчета има тук някакви. Няма чекмеджета, които да се отварят. Шкаф. Ох! Леле, това откъде се взе? Вау. Руина, къде по дяволите се криеш? Тази глава, която се изтъркули. Раница има някаква тук. Къде е Руина? Защо я няма? Излизаме отвън на верандата. Хубав изглед има иначе от верандата, но и също време нещо много злокобно се усеща тук наоколо. Разхвърлено легло и дрехи отдолу. Жалко, че не можем да отворим чекмеджетата. Ключ. Супер. О, отново избодени очи. Намерихме. Сега трябва да отиваме и да запалим генератора в мазето. Я да видим тук в гардероба нещо за ключене. Мазето най-вероятно е тук. Добре. Инвентара къде ни е? Я да видим. Контрол. Няма инвентар? Не. Не. Не, нямаме. Не. Значи това не е вратата към мазето. Може би е тази. Да, ето я. Роу? Има някой тук? Долу ли сте? Да, бе, долу са. Грах, домати, компоти. Готово. Даже тук пуснахме и прожекционния апарат. Вау, какво е това? Някакъв ритуал, тук някакви вещици, виждате ли? Маските, ужас. Това е Чичо Брайан. Какво му правят? О, какво става тук, бе?
Какво става тук? Направо не е истина. О! О! Не, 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 не. Не! Не! Бързо! Нямаме ключ! О, не, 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 умряхме. Това не беше... Това не беше... Това не беше... Добра идея. Секунда да спра печката, защото я бях пуснал. Тихо сега, тихо, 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 тихо. Мисля, че ни подгони. О! Махай се от тук бързо! Леле, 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 то как ни смля направо, не е истина. Честно ви кажа, аз много се вживявам в такива игри. Мога ли да затворя? Моля те, затвори, бе. Моля те, бе, махай се от тук. О, виждам сянката му. Или това е моята сянка, не знам. Добре, какво мога да намеря, за да го убия? Ето го! Ужас! Бързо! Ох, тук е заключено! О, не, о, не! Да, залостихме се. Ле-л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 е. Защо всички снимки са тук? Този морски фар е от другата страна на острова. Трябва да намеря начин да изляза от тук. Бързо, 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 бързо. Бързо! Бързо! Махай се от мен! Махай се! Махай се! Не, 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 не. Не! О, не. Направо не е истина. Добре, добре. Така, леле, леле, пак. Пак тази работа трябва да я минеме тука, което е много неприятно. Така, бързо, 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 бързо. Виждате този морски фар в дясно? Така, бързо. Бе, бързо, бе. Защо не дава? О, не, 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 не. Добре, избягахме за сега. Добре. А сега на къде? Чаптер 2. Пазителите на гората. Не се смейте, бе. Добре. Аз ви предлагам бързо да си тръгваме тук от къщата, защото... Или по-скоро... Не, тръгваме си. Помощ, Мойра! Идвай, Руина, идвам! Трябва да намерим Руина. Мойра! Без значение къде отиваш! Без значение колко бързо тичаш. Никога няма да избягаш. Нито ти, нито сестра ти. Оле, ле, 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 какво е това сега? Location Deed, четвърти остров от Фредерик Шомайер. Не знам какво взехме в момента, не можах да го прочета набързо. Я да си изключим фенерчето малко. Откъде би могла да ни търси и да вика нашата сестра? От тук надолу не можем да слезем.
Затова продължаваме напред по пътечката. Направо или надолу, надолу към брега? Скоро би трябвало да спре да вали, ето луната се показа. Всичко е наред, всичко си дойде на мястото. Сега ще покажа някоя сърничка. Ето хубавата музика вече на хоризонта. Не се плаши Чичови Роро от нищо. Единственото, което... Да, ето тук друг път към беседката. Нека се върнем назад към тази хубава, успиваща музика. Ние дойдохме от тук, може би? Не точно. А, играчка! Две, четири, шест, осем свещи. Обаче старите квестъджи как броят всичко. Осем свещи. Кукличка, която някой е навил. За да свири. Има ли някой тук за тези храсти? Не. Няма никой тук. Остава. Чудесно. Ами сега? Девет са свещите, да, ама няма значение. Девет са, да. А защо съм ги... Разбира се, че са девет. Както някои хора казват, числото на дявола. Това е много безумно суеверие. Девет е числото на... завършеността. The completion. Търсим се страни. О, не, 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 виждате ли ги? Вау! Четири вещици! Покажи ми душата си, покажи ми... Дали да не надникнем и да видим вещиците къде отиват? Дали не отиват при кукличката? Искам да надникна обаче. Няма ги бе, аз си върва по пътечката надолу. О, приближаваме нещо, не знам, това са някакви скали. Загасен фенерчето, защото им чувство, че нещо скоро ще се появи. О, какво беше това? О, не! Леле, не мога да игра такива игри. Беше ужасно. Не, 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 не. Добре, добре, сега. Така, пак ни върна тук от началото, явно.
Какво пише тук? И сега ще можем да видим. Ужас. 1 август 84-та, 12 часа. Файл рекорд. Не разбрах какво е това, но много бързо ни мина през погледа отново. Добре, нямаме ли сейф тук? Не, не, не. Трябва да намерим някакъв чекпоинт, който очевидно не е там. Въпреки че аз се изкушавам отново да... Нямаме сейф, имаме някакъв чекпоинт, до който трябва да стигнем. Значи, със сигурност, ако продължим от тук напред, отново ще срещнем смъртта си. Ето ги вещиците. Добре, ще пробвам още веднъж до минало тук. Може би не трябва да тича, може би съвсем незабележимо трябва да мина от тук. Нещо от тук отляво ме нападна по-рано. Оф, привижда ли ми се нещо там или е някакъв камък? Ако пак ме убие нещо, ще тръгна в друга посока. Ох! О не! О не! О не! Направо Тони, този ни... Ритуалът ще бъде завършен. О ле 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 ле. Все пак можем да бягаме. О! О! Ужас, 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 ужас. О не! Някой шепне за насякъде около нас, просто... Ох, пропуснахме тук една табелка. Ужас. Pineway Trail, Kentorn, Lighthouse. Всичко е сочи към този път. Не знам, не знам какво да ви кажа, приятели. Толкова агресивно ме нападна. Те знаят, че съм тук. И си играят игри с мене, 100%. Поне то от дъжда спре да му се не види. Толкова е потискащ. Наляво или надясно? Надясно. Приятели, ако ви е страх, светнете си лампата. Има някой, който го е страх? Съмняваме. Освен мен. Защото съм много съм влязъл вътре в играта, казвам. Ето, че се качихме на някаква височинка тук и пътечката отново се спуска надолу. Оф, това е нещо като колиба ли, какво е, не знам. Не можем да се доближим до него. Къде по дяволите се намирам? Трябва да избягаме от тук, пише. Escape the area. Някъде се загубихме ние много брутално.
О! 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 Фак! Маха се от тука бързо! О! Извинявайте! А! Не, тази игра не е за мене! Тази игра не е за мене, честно! Добре, върна ни тука сега да видим. От всякъде се чуват някакви шепоти. Ето я! Ето я! Само да не ни преследва. Искам да я видя отново. Обаче, дали не се е махнала? Там е! Леле, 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 майко мила. Дали не можем да я заобиколим обаче? Честно ви кажа, много ме шубе. О, ето я! Ето я! И другата е тук. Ужас, подгониха ме отново. Не, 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 аз оставя играта, честно. Тя идва за Лорейн, сестро, се шептят. Те я държат някъде тука. Не, не, казвам ви, много е, просто е много психираща. Аз не обичам вещици. Имаше един филм Blair Witch Project на времето, който беше едно от най-злокобните неща, които можеха да се гледат. Ето отново ни тука, отново при тази светлинка. Сега обаче ще отидем вляво. Къде по дяволите се намирам? Чай, че аз се стряскам от всичко вече направо наистина. И да гръчда въобще. Сега пазете тишина, защото по шепота се издават. Тук е чисто. Тук обаче доста объркано, пъти се разклонява наляво и надясно. Ще продължа наляво. Оле-ле, поста тука, бе. Не обичам вещици. От малък се страхувам от вещици. Знаете ли, кой е като малък, може би 5-6 годишен, сънувах един и същи сън всяка вечер. Как влизам в къщата, аз съм ви го разказвал това в Провадия, качвам се на втория етаж и там има един тъмен коридор, през който винаги трябва да мина, за да вляза в стаята, където е телевизор, и в тъмния коридор излиза една жена в бяло и ме хваща. Тази жена в бяло ме преследваше в сънищата доста дълго време и последния път, когато я видях, знаете ли кога беше? В един юнски ден, 3 юни, през нощта, сънувам. Сън. Вали дъжд. Отивам до прозореца на стаята и в този момент той се отваря и една жена, и същата жена в бяло протяга ръце и вече ме хваща. Беше страшен кошмар. Тогава бях малък, четвърти клас. Събудих се много изплашен и отидах да легна при майка ми. И на следващия ден ме удари мълния. Много странно. От тогава не съм я виждал. И се надявам и вярвам, че няма повече да я видя. Но тази музика тук направо ме побърква. О, чувам ги, чувам ги. Ето я. Тихо. Ела при нас, ела при нас. Това вещица ли отпред?
И ние пак се върнахме тук на... до лампата. Тя е там. Леле, къде са тия, бе? О, не мога, честно. Следя на къде ходя, да, и... Бягай, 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 сестро! Дано само да не излезе отпред сега. Следя на къде върви, обаче е доста объркано тук, не случайно. Тук мисля не съм бил. Тук има паднало дърво. Ето, ако тук ни изгащи, сме загубени. От тук не можем да минем през храстите и трябва да се върнем обратно. Ето е лампата. Ние тръгнахме отляво. Магдас Пърч. Оф, как искам да се махна от този остров. Не можете да си представите. Магдас Пърч, да. Стигнахме до друго място. А, това е беседката. Добре, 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 добре. Чувам ги. Така, тук е ясно, че бяхме и сега се връщаме. Бягай, Роро, духовете се събират по беседките. Уф. Честно ви кажа, много ми е зор с тази игра. Честно. О, не. Ето ги отново. Вместо да играем пъзълчета и да чилаутваме, ние занимаваме с вещици. Ако искате, мога да я спра играта, само кажете. Нямам никакъв проблем с това. Загасил съм фенерчето, въпреки че това няма абсолютно никакво значение. Ето тук видяхме едната вещица по пътя. Може би сега отново ще се появи 100% и аз ще трябва да продължа напред. Ще тичам. Ще тичам. Run, Forest! О, не, ето я. Ето я. О, ще прескоча от тук. Не мога. Не би можех да скачам. Айде, скачай, бе, скачай, бе, скачай, бе! Тя не ме вижда. Скачай, бе, скачай, бе, скачай, бе! Тук.
е, тук е, тук е, тук е. Ох, приятели, какво да правя? Няма път назад тук. В смисъл няма... разклонение. А, от филми не се е такова. Аз филми, колкото филми на ужаси съм изгледал, обаче в играта много се вживявам. Аз просто така обичам да играя игри и това в момента ми пречи страшно много. Ако трябва да направя нещо наживо в момента, ако съм наживо, може би няма да ме се страх. А, глупости. Оф. Добре. Нямаме инвентар. Аз ви предлагам да преминем много набързо. От тук не можем. Ето я. Преминахме. Този път интересно, но тя не ни нападна. Идва обаче! Идва! Идва! Идва ли? Идва ли? Идва ли? Баба Яга, идва ли? Идва! Така. Шинона, ясно обичам такива игри, но... Така, миналия път завихме в ляво и слязахме тук надолу, а сега ще завием в дясно. Исках да се върнем точно на това място. Тихо обаче, пазете тишина. Защото е много напрегнато. Не, тук бяхме... бяхме на тази височинка. Така, ето излязахме на другата лампа. Само, че миналия път не си спомням наляво или надясно тръгнахме. Сега ще видим. Аха, наляво и после пак наляво тръгнахме, а сега ще тръгне надясно. О! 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 И! Ужас! Оф, не мога да спра просто да се стряскам, ужасно е. Извинявайте, не мога да играя такива игри, честно. Добре, ще се върнем обратно, да видим дали тя отново е тук. О, о! Къде си, къде си, къде си, къде си, къде си, тя ни дебне от всякъде. Така. Пробваме отново, сега ще подходиме. Добре, тя не се ли страху? Ето я. О, не, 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 не. Как да я заобиколим? Дали е още тук? Тук е, тук е, тук е, тук е, тук е. Да е светна. О, това не беше добра идея. Кой ми каза, че е светна? Дали ни следва обаче? Ето я. Може би трябва да я примамим. Може би трябва да я примамим наистина. Ела, вещице. Не дей толкова близо обаче, моля те. Ние трябва да я примамим според мен. Вижте светлината. Ужас. Да, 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 да.
Сега да видим на къде ще отида обаче. Къде е вещицата? Ето я. Не, те ме убиха направо, не е истина. О, не. Не мога, хора, не мога. Честно. Така. Така. Вече няма да се стряскаме, това е просто една игра. Сега минаваме в дясно. Ето я, няма никакъв проблем. Никакъв проблем няма, завиваме си. О, в дясно и още една вещица и няма никакъв проблем. И си продължаваме направо и стигаме до един разклон и си минаваме в дясно и отново в дясно. И отново си минаваме тук в дясно. Няма вещици, няма нищо. Стигаме до едно интересно камъче в гората. От тук минавахме по-рано, сигурен съм, под това дърво. И тук отново чуваме вещици. И тук завиваме в дясно. Но не можем. Важното е, че вече не ни е толкова страх. Тук под тези дървета не съм сигурен дали са ме минавали. Мисля, че не. Тук не сме били. Има нещо пред нас? Не. Дано да е чисто. Уф. Незабележимо, не се смей, моля те. Кво е това? А, това не е вещица. Чуваме жаби, тук не сме били. Някаква светлина и къщичка има. Old Springs Well, Lighthouse Crossing. Ау, стигнахме до ново място. А, това са някакви минерални извори. Дано да не дойдат вещиците и да видим какво има на този кладенец. Родачан Алиастра Уелин. Being of sound mind, memory and understanding. Така. Родачан Уелин. Бидейки в съзнание, добра памет и разбирайки какво му се говори с знанието на всички присъстващи и така нататък, декларирам първо. Декларирам, че аз съм жител на щата Вашингтон и съм съпруг на Магда Май Уейлин, починала, баща на Брайан Адам Уейлин, Конър Бевин Уейлин, починал, и дядо на Финиган Родакан Уейлин, Меган Ен Уейлин, Роуена Дженет Лейлин, така. Това е нашия дядо, между другото, най-вероятно. Второ, насочвам плащането, което трябва да покрие всички дългове, медицински услуги, погребение и юридически разходи, свързани с моята смърт. Трето, обявявам, че всички мои останали средства, притежания, предмети и така нататък да бъдат разделени по-равно между семейните членове. Това е нещо, това е завещанието. А защо тук, на този кладенец, предстои да разберем. Поне излязахме и се измъкнахме за малко от вещиците, което е прекрасно. Дали не можем да завъртим ръчката или имущество, да. Нещо друго, освен това писмо, не. Кръв. Не можем да влезем тук. Тази локация не ни зарадва с
Убежището, което ми се искаше да намерим. Къде обаче е морския фар? О, не, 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 заклещиха ни, заклещиха ни. Заклещиха ни, край. О, хора, много е тегаво. О, махай се, махай се, махай се. Ето и втората, те направо ме погнаха зверски. Затова продължаваме към... Ох, приятели, приятели. Просто... О! О, тук има нещо. Висят някакви неща от... Някакви куклички. Плъхове са това. Катерички. Ужасно. Отдрани. Даже не искам и да ги гледам. Нещо като Стоунхендж. О, казвам ви, не мога, просто не мога, не мога с тези игри да играя, честно. Много ме натоварват ме емоционално. Трета касетка. Celtic meanings surrounding the pentagram symbol. Символите на келтите около пентаграма са забележителни. Всяко място на звездата символизира ъглов крайпътен камък на живота, елементите вода, огън, въздух и земя. Петте символа символизират вътрешния мир и душа. Заедно всички пет точки създават сила извън нашите разбирания. И когато най-опасните церемонии започнат, трансформацията ще се появи и ще унищожи всичко. Земя, тяло и душа. Да, ние се намерих. Ние просто дойдохме на най-хубавото място за почивка. От тук ли дойдохме? Предполагам, че от тук минаваме напред. Да, от тук дойдохме всъщност. Ето го дръвчето. Значи се връщаме и продължаваме напред. Отново лампа. Не трябва да стои много на светлина, разбрахме. Някакъв варел видях тук. Какво прави този варел тук? Дали не мога да скочим върху него? Можем. Качихме се, но по-нагоре не можем да стигнем. Не. Изгасяме фенерчето, приятели. Чуват се отново жабки и това ме успокоява. Искам по-бързо да стигнем до морския фар. О, къщичка. Супер. Най-сетне покой. Най-сетне покой. О, никакъв покой, братче. Даже не искам и да чета по стени. Опа. Добре.
Напредваме. Чаптер 3. The Burning Embers. Embers. Не знам какво значи Embers. Някой да помогне в момента. Да, минаваме през покрит мост. О, не, не. О, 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 о. Веднага ни подгониха. Дали ни следват? Не. Слизаме по стълбичките. Нещо пак почнах да се страхувам. Тлеещи въглени се превежда заглавието. Тлеща жар. Благодаря на Шинона. Честър вика, стига за днес, много ще ни дойде. Аз така мисля, между другото. Какво е правил този камион тук на острова? О, не. Оле-ле, оле-ле. Фин? Мойра, това ти ли си? Какво ти се е случило? Кажи ми, какво се случва тук? Дяволска работа! Вудо, простотия! Просто бягай! Изчезвай от тука преди да те открият! Веднага! Виждал ли си Роло? Виждал ли си Страми? Те се крият близо до морския фар. О, не, не. Крий се! Бързо! Махи се от тук! Спаси себе си! Просто бягай! Спаси се, Мойра! О, не. Въпреки че в графично отношение... Oh, Господи! Господи! О! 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 Не, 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 не. Изобщо не ми харесва това. Той ни преследва обаче. Дали тук не можем да се скрием? Не. Бързо да минем по това дърво. Имахме късмет. Направо налучкахме, честно. Отиваме сега към морския фар. Къде е той обаче? Ние не минахме ли по-рано по това мостче или вече бъркам игрите? Не. Тук имахме късмет, честно. Стана ниша, в която влязахме. Така, тук ми е някак си по-спокойно, приятели. Мисля, че всички зомбите останаха от другата страна на острова и някак си даже ми иде да започна да си подсвирквам. Ай, тази светлина много ме успокоява. Абе, аз мисля, че... Добре, не сме били тук. О, не. Чувам нещо.
Чувам нещо. Чувам нещо. Чувам нещо, наистина. Чувам нещо. Камъчета падат от скалата. Стойте далече от нея, от мене. Тая овъртяна пътечка. Това, което искам да кажа, че въпреки, че играта не блести особено много графично от към атмосфера, е доста, доста крипи. Моля, че ще ми държиш ли ръката? Доста време не сме срещали вещичка. Направо ми изтръпнал ръката, честно ви казвам. От толкова много стряскания. Ето го морския фар. Напред, там се крие се страни. Минахме и следващия чекпоинт, мисля. Ако Роуз е някъде, надявам се, че е там. Пали сандалите напред. Кой гледа на тъмно? Да, много добър въпрос, между другото. Обаче мен нещо ме тегли тук в тази посока преди това. О, не, видяха ни. Ето ги в далечината. О, още от тях. Този мост изглежда по-безопасната посока. О, не. О! О, кой отсреща обаче? Мойра, Мойра, ела тук! Аз съм Меган, ела! Не, не си в безопасност, побързай! О, ле, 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 ле. Бързо преди да са прерязали! Не, изобщо... Ще ни отрежат въжето. Стига, бе. Аре, бе, имам чувство, че изобщо не се движа. Ох, засръбняваме бузата. Някой, ако може да ме почеше. Защо имам чувство, че изобщо не се доближаваме? О, не, о, не. О, не, о, не. О, не. О, не. О, не. О, не. Оле! Оле! Е, не. А, успяхме, май. По дяволите, едва успяхме. Мога да повярвам, че оцелял. Кои са тези хора? Защо ни преследват? Те се появиха от никъдето. Те са насякъде. Има един голям. Те го слушат него. Непрекъсто казват, че нашето семейство е специално и че кръвта ни трябва да бъде пролята. И през цялото време правят някакви напеви. Не съм виждал Фин. Виждал ли си брат ми? Не. Къде е руина? Търси се, открия се в фана. Трябва да побързаме. Те се движат много бързо. Оф. Ще последваме това невинно момиченце.
Заключено ли беше? Не, преди минута беше отворено. Какво ще правим? Те ще пристигнат от всяка секунда. Всеки момент. Меган, ела при мен. Ще намерим друг път. Имай ми доверие. Я тук, ако краучнем лекичко, не можем. Махни се, бе, пречиш ми, момиченце. От тук не можем да минем. Откъде да минем? Добре. Ще огледаме тук мястото. Ние дойдохме отдолу. Ето тук има друга пътека. Загасим фенера, за да не ни видят. А идва ли малкото момиченце след... Оф! Как му плаши! Ето те отново вече, ни аз страхувам от тебе. На какво мирише? О, Господи! О, тук има някакви мухи. Ау! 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 Така. Не ме стряскай, момиченце. Ние дойдохме оттам, продължаваме. Дали през дървото? Не. От тук надолу по пътеката. Някой се опитва да ни сплаши. Да, ти си плътно зад гърба ми. Няма страшно, миличка. Ще намерим път до фара. Не можем да минем обаче насам, затова продължаваме по пътеката. О, не, чуги, тихо. Откъде се появи ти? О, ето я, зад нас. О, не. Ами сега вляво или вдясно? Какво ще кажете, приятели? Аз викам вляво. Обаче и тук има пътека. Не. Фара го гледам, че е в тази посока. Само да видим за тази скала. Дали няма някоя вещичка? Тука ли си, душица, тук си? Да, мисля, че намерихме фара. О, не. О, не. О, не. Къде са? Бързо, бягай с мене, момиченце! Бягай, момиченце! Дали вратата е отключена? Сега ще разберем. Не е отключена вратата. Момиченце, върни се! Ужас! Бягаме надолу. Тука ли си, миличка? Тука си? А, така. И тук беше заключено. Мисля, че успяхме да има. Изпяхаме. Продължаваме надолу. Тука през тези дървета не сме били. Ако изобщо можем да минем през тях, не можем. Надявам се наистина, че не гледате слушалки, защото... Тука ли си? Тука си?
Добре, че ти си оцелява, дали не са те наръфали? Не! Жива и здрава си. О, не, ето ги. Ето ги. Честно ви кажа, в момента... О, не. Продължавам от тук нагоре. Бяхме на там вече, но този път ще... О, не, ето ги. Тук всичките се събраха. Връщаме се в ляво, събраха се всички. О, не, събраха се всички. О, не. О, бягай! О, защо не може да бягаме по-бързо? Подгониха ни всички. Така, избягахме им, но за съжаление, така да видим, от тук в дясно не сме минавали. Безкрупулни са. Не можем от тук да минем обаче, затова продължаваме по пътечката. Минахме миналия път нагоре. Да, миналия път минахме насам, а сега ще минем от тук вляво. Дали отново не излязахме на основния път, се питам аз, но при всички положения да. Отиваме отново към фара. Да, ето я в... Опа, вещица. Да. Да, върнахме се отново. Защо беше затворено от другата страна? Чуваме ги. О, не. О! Бягай, бе! Абе, много си тъпа! О, не. Още една. Завиваме в дясно. Мисля, че отново стигнахме тук до... О, не, тук не сме били. О, тук има някой обесен. Тук има обесен човек. О, не. Идват. Обаче защо? А, ето! От тук отдолу. Бързо. О, ужас. Това е сива налудница. Къде е тя? Тук съм насам. Тя е тук. Трябва да е някъде тук. Не разбирам, къде е тя? Тя трябва да е тук. О, не. О, не. Къде е момиченцето? Ромина, тук ли си? Трябва да намерим друг начин да влезем. Обаче, чуваме вещиците. Какво ли има тук в тази колипка? От тук не можем да влезем. Ами отстрани. Тук отзад. О, не.
мисля, че ни намериха. Оф, намериха ни, много е гадно. От тук да ни не мога да се качим от някъде, не. О, ето ги! Гърнярки! Трябва да намерим друг начин да влезем в къщата. Не е това пътя, със сигурност. Да огледаме. Тук ли си, момиченце? Тук си? Ще те спася, душица. Обаче как да влезем? О, не. Така, да видим сега дали ще успеем да се скрием. Не там, бе! Добре, че е само една. Някак си трябва да я заобиколиме. Разбира се, ще направим така. От тук влязахме. Вещицата ни следва, но не е достатъчно бързо. А, ето! Не, заключено е. Да му се не види. Ох, пак ме оплаши това. Детенце. Заключено е тук. И тук не можем да се качим върху покрива. Махай се, бе, душица. Ще дойде вещицата. Тук има един варел, но не можем да се качиме. Добре, бе, къде е ключа? Тук поне в момента не ни вижда вещицата и може спокойно да изследваме. Не съвсем спокойно, ето я там. Ние тук ще се промъкнем. Тя не ни вижда в момента. Да, примамихме я там някъде. Защо не можем да влезем? Тук нещо. Аз замлъкнах направо. Направо треперя от студ, честно ви казвам, и от стрес, и съм в момента. Добре. Как да влезем? Това какво е? Тук има някаква ръчка. Нямаме активност. Водна помпа ли е това? Добре. Трябва да намерим ключ за една къщичка, най-вероятно. Но къде е този ключ? Тук няма ли някакъв ключ под верандата? Роро, зад малката колипка отдясно не си ходил. Коя е малка колипка? Тук при вещицата ли? Ходил съм. Как да не съм ходил?
Да не би да има ключ в джобовете на някой от тях. О, не. Тук нямаш ли ключ? Няма ли ключ? Няма ли ключ? Бягай, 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 душичка златна. Бягай, бягай, че ни хванаха. Добре, да се скрием. Ще ги претърсиме пак, обесените за ключ. Къде се скри? А, тя е след нас. Това ни дава тук предимство сега да огледаме внимателно, наистина. Има ли ключ в труповете? Според мен не. Какво му причинихме на бедното дете? Не, няма ключове тук. Отново да видим тази къщичка. Не може ли да преместим съндъка както преди? Ами варелите? Мрежата е скъсана, обаче не можем да минем през нея. Не можем да скочим. В ръката на единия труп видях нещо, каза някой. Хубаво, заради вас се жертвам обратно, но... Щеше да ни даде активност. Мисля, че внимателно ги прегледах. Няма как да се качим и на горния етаж. Тук горе има една врата. О, не, видяха ни. Да, горе има някаква врата, обаче как? Може би от тук полияната. Нагоре нещо. Не. Обръшляна яс под полияната. О, не. Застигнаха ни. О, не. Бързо да бягаме. Не мога да намеря, не мога да се сети откъде и как да минем. Това беше затворената врата, от която се опитахме по-рано да влезем, но искам да примамим тук вещицата. Имате ли идеи къде може да е ключа? Много ми се иска да стигнем точно до онази врата, ето тук горе с лампата. Как? Ето я вещицата под къщата, значи ще заобиколим малко от тук, дано да не ни види. Как да стигнем до вратата горе? Или как да намерим ключ?
Дясната ръка на синия труп ви се стори, че има ключ. Не. И на мен ми се стори, ама няма. Ох, пак ме оплаши това момиченце. Така, добре, вещицата е на добра позиция, значи... Ние трябва да влезем в къщата, не в тази колипка, така или иначе, но... Добре, сега ще можем свободно да проверим дали от тук можем някъде да... Това е някаква зимна градина тук. Дали няма счупено стъкло? Не. Аз пак ще пробвам на това варел да се кача и пак няма да стане, въпреки че по-рано ми позволи в играта. От тук не мога ли бе? Не, не ми дава да се кача. Момент, можем да го бутаме. Ето, чак сега видях, аз точно това се опитах да направя по-рано. Само, че явно от другата страна не става. Добре, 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 добре. Така. Така. Горе сме. Малката. Къде си, душица златна? Идваш? Добре. Няма да те оставя. Хубаво е, че вещицата не може да лети. Тя някъде долу под нас. О, идват! Хванете тази кучка! Ще те изкормя! Ще те изкормя! Руина! Блокираш! О, не, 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 не. Трябва да бързо да бутнем нещо. Как? Какво? Какво? О, да, ето го шкафа. Бутаме шкафа, бутаме. Бутаме шкафа. О, бързо. Това ни спести малко време. Или ме пусни, или ще те разкъсам на парченца. Пусни ме. О, ма какво ни правят? Защо умираме? О, не, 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 о, не, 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 ужас. Трябва да търсим друг изход, защото през главния вход не можем да излезем, каза малкото момиченце. Не може ли просто да намерим една пушка? О, не! Нямаме тук какво да правим. Бутилка с бензин. О, не, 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 не! О, не, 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 не! Разбира се, че е заключено. О, не, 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 трябва да намерим ключа. Трябва да намерим ключа, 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 ключа. Къде е ключа, къде е ключа?
Мацинка, не може ли ти да намериш ключа до шица, мила златна? Не може ли ти да го потърсиш? Дали не е някъде тук в саксиите? Дано да им... А, ето го! О, не, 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 идват, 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 идват. Идват, бягай, бягай. Смъртта бързо ще те достигне. Ще дойде след сантиметри. Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Бързо. А? Бързо. Мойра, знам, не искам да умирам. Знам. Чакай да измисля какво да направя. Ох, е, тук има долу нещо. Да, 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 да. Бързо. Отваряй, бързо отваряй. Влизай, влизай. А не трябва ли да затворим? О! О, къде си, момиченце? Ох, тук си, айде, добре. Кой ни заключи? Кой ни заключи? Ох. О, четвърти чаптър. Жертвата при водата. Или нещо такова. Норче, що не направиш едно чайно парти сега да ни успокоиш малко след? Айде, и без фенер, че останахме. Ще ми молиш да умреш. Внимавай, стой близо до мен. Трябва да намерим Еруина, която най-вероятно е тръгнала по тази пътечка. Когато те откриеш, ще те унищожа. Мойра! Трябва да продължаваме. Нямаме фенерче, така че... Лека нож, кълфи. Да огледам от тук. Доста стръмен склон. Най-много да вземе да се хвърлим. Ако нещата загрубеят. Морския фар ни напомня, че не сме далече от вещиците. А това пълнолуние някакси ме успокоява много. Минаваме мостчето. О! Тук минаваме през някакъв водопад. Само да видим момиченцето дали е тук. Тук е, жива и здрава си, няма проблем. Как тая игра се появи при мен, не знам. Може би искала да изкара някакви страхове от мен, не знам. Просто... Опа! Опа! Оу! Пребихме се. Само дано да не ни върне много назад. Не, върна ни точно тук. Добре. Успяхме. Тука ли си? Моя!
О, господи, господи! Не. Какво стана, не знам. Може би от начало, да. Изпуснахме момиченцето. Дръж. Не ме пускай, няма. Ужас. Какви игри само игра, не е истина. Така, добре. Малко PlayStation-ски такива. Стига ли? Досадно. Защо? Натискаме ес. Не. Извинявайте, просто. Не трябва да ги задържам, трябва да ги натискам. Или добре, хубаво, ще пробвам с задържане. Добре, стана с задържане, хубаво. Тогава... тук трябваше да натискам. Ужас. Добре, пак ще Добре, както ви казах, много се вживявам в игрите, затова е готин, затова обичам да играя игри, защото хубаво чу... просто обичам да си позволя да се вживявам в игрите, защото иначе не са толкова интересни. Направо си представям, че съм там. Тези светлинки ни водят нагоре по някаква много усойна пътечка и надушвам вещици. Така съм се затичал, че скоро ще ми секне дъха, сигурен съм. Мисля, че виждам една... Не. Привижда ми се някакъв... Охо! Става интересно. Някакъв ритуален Стоунхендж. Не сме да се приближа на там. Ние дойдохме от другата страна, така че ще минем от тук сега.
Нямаме и фенерче. Как да минем от другата страна? А от тук има пътечка покрай скалите. Ние се въртим в магиосен кръг всъщност, май. Не, не. Не е магиосен кръг, защото тук не сме идвали. При това въженце надолу към брега се спускаме. Ще има премеждия. Помощ! Това е Ро! Тя вика отдолу! Някой вижда ли къде е Ро? Я, помощ! Тук съм! В шибаната пещера! Иди при Ро. Аз ще видя как мога да пратя лодки да се махнем от тук. О, тя е в пещерата. Ро? Мира! Спусни вратата. Меган все още е там. Крис, спусни вратата. Много дано момиченцето да е оцеляло. Чакай се ме. О, не. Тук нямаме активност. Дали можем да го бутнем? Това е въпроса. Не. А от тази страна? Тук има нещо като врата. Е, ще трябва да бутнем. Ето, виждате. Това нещо ни е препречило пътя. Да видим дали можем да го издърпаме отпред. Не. Добре, да видим. Не можем да мръднем съндъка оттам. От друго крие тази пещера. Сега вече не ме е страх от вас. Тази кутия с инструменти. Тук още една такава кутия. Нещо при бъчвите. Да и развържем ръцете. Да. Hurry it up. I'm going as fast as I can. Побързай. Бързам, побързай още. Вдигни вратата. Доведи ми ги. Оле-ле-ле-ле-ле. Къде отива този изход? Оле, то отива надолу още. Надолу. Това
това добре ли е? Вземи факлите и ме следвай. Без значение какво се случва. Играта ме забавлява, да ви кажа. Определено е преживяване. Въпреки, че... Кой казва? Игрите трябва да забавляват. Чаптер 5. Спускането. Мани друго, обаче много гладнях и ми е студено тук в кухнята. Гладничък съм и ми е студено. Какво по дяволите се случва тук? Помниш ли, че винаги са ни казвали, че нашия дядо е купил този остров като един чисто нов старт? Не са ни казвали истината. Той не е търсил нов живот. Той е избягал от закона. Бил е някакъв фен на войната, сатанист. Организирал е култ на вещици. От години те живеят тук. Вярват, че нашата фамилия е специална. Какво означава това? Те мислят, че нашето семейство е наследник на Господ и че сме от царството семейство на Сатаната. Чичо Брайан, Флин, Меган, аз и ти, жертвайки петимата от нас, ще освободи техния дявол, който да опожари света. А този, който ни преследва, си мисли, че ще бъде трансформиран и ще се превърне в Господ. Още на касета. Легендата казват, че хората от Лейуин клана са децата на богинята Дану. Нашата кръвна линия е свещена. Държим ключа. Тя държи ключа за отваряне на много специална врата. Нашата кръв пролята в правилното време, по правилния начин, ще изпълни пророчеството, за да освободи дявола на ада на земята. Пет жертви от нашата кръвна линия, както и проклятието, което ще последва. Ритуала би изисквал много специфични действия или би се провалил напълно. Ние ще триумфираме. Кланът Уейлин ще триумфира. Господ е мъртъв. Така. Чуваш ли това? Господ е мъртъв. Няма коледни подаръци за нас тази година. Роу, съжалявам. Съжалявам, че не бях при теб миналата година. Знам, че ти е трудно след като мама и татко починаха и че трябваше да... Не сега. Не тук. Нека просто оцелем. Не ми харесва тази работа тук с този тунел. Много съм гладен, приятели. Много съм гладен. Ще ви изпавам всичките. А сега на къде? Ти избираш. Наляво ли, надясно ли? Направо. Вие се върнахте, приятелчета, сестрички мои.
за да се смилите на мен, за да ме освободите, моля ви! Сега знам, че сте прави, че пътя към светлината е през мрака. Семейството трябва да се трансформира, за да бъдем трансформирани всички ние. Чакай, защо не казваш нищо? Освен ако ти не си моята сестра. Вие сте сестрите ми, сестрички. Те са тук, те са тук. Освободете ме, освободете ме. Сестрички, те ще бъдат тук скоро. Няма да ги освобождаваме, да освобождаваме ли не? Ловецът ще дойде. Повече не отваряй такива врати, окей? Оф. Много е тъмничко тука. Ями ни напред. Да. По-разумно. Имаш някакви идеи? Винаги има още един изход. Трябва да има някъде такъв. Идвам за теб. Те са проникнали. Тук нещо нагоре, не. Бързо отиваме в другата клетка. О, да, тук има нещо. Тук има нещо. Идвай, миличка, и помагай. Ето, момент. Да. Така. Клякаме и ние и влизаме от тук, отдолу. Какво става? Втора факла, давай. Много големи катакомби. Оле-ле. Нека да позная, заключено е. Има място тук само за мен, чакай докато отключа. Чудесно, щастлива съм, че... Моля, избягах. Но мисля, че кръка ми е счупен. Трябва ми помощ. Трябва ми помощ. Ти ми помогна, когато се пързунах. Не дай да ми... да ме оставиш да умра сега. Не, не, няма да й вярваме. Хайде. Те идват, господи. Аз съм твое семейство. Не й вярвам. Хайде, хайде! Какво е това? Господи, още вудо! Трябва да намерим начин да се качим горе. Движи се, моля те. Оле-ле. Ето ги идват. Виждам две прасенца, които бягат. О, бързо, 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 бързо. Бързо, бързо. Побързай! О, това беше трудничко. Ето, път навън.
се бяхме върнали при момиченцето, щяха да ни разкъсат. Ритуала на Wailing Island, Chapter 6. Ако ви кажа, че утре трябва да ставам в 7, трябва да избягаме от гробищата. Те са навсякъде. Следвай ме. Няма проблем. Там ли искаш да вляза? Избор, полет, убийство, ад, свидетел или за свидетелство. Ромина, какво правиш? Това, за което е била предопределена. Това, за което всички сме предопределени. Ловецът ще дойде. Ти дойде тук по своя желание, за да откриеш сестра си. Дълг на семейството, а сега е време да изпълниш този дълг. Ромина, моля те, не разбирам. Миналата година дядо ме повика на този остров. Той сподели с мен на съдбата на нашето семейство и ми каза за отговорността, която ние имаме. Ние наистина носим нещо в нашата кръв, Мойра. Ние можем да се трансформираме в магия. Дядо ни запозна с нашия брат. Ние нямаме брат. Той бил отнет от нас по време на раждането ни. И е бил трениран за обучава за тази нощ да ни предаде на стария бог. Този свят има нужда от баланс отново и ние ще го изгорим до основи, за да върнем отново баланса. Ловецът ще дойде, това е лудост. Всеки ритуал изисква жертва, сестро. Ела, сестро, нека да те покръстим в този нов свят. С кръв. Съпротивляваме се. Изгаряме до огъня. Бързо. Без храни, не? Умри, кучи син! Оле-ле, вещици, умрете и вие. Просто ме пуснете. Те умряха. Добре. Земя. Огън. Вода. Въздух. Дух. Ти се справи добре, Мойра. За какво говорите? Нашата религия е доста специфична. Тя моли непознатата ръка да дойде тук по собствено желание. Не исках да идвам тук, това беше в последния момент решение. Полети над света. Ти ходи в подземието. Беше свидетел на трансформации. Bloody their virgin hands in murder. I didn't know. Не знаех. Great aunt,
чудесен лов. А сега нека всичко това бъде запомнено завинаги. Ти за сега ще станеш част от нас. Ти ще се превърнеш в една от нас. Не знаех! Нима ще превърнем и ние в ни от тях? Не вярвам. Свят да изгори! Превъртяхме игрицата. Така. Според мен всички тези създатели ни ми поднесаха тази игра, за да се опитат да ме оплашат и успяха да ме оплашат, но... Крайна сметка, сега ще направим една сфера, ще поговорим за светлината и всичко ще бъде наред, приятели. Аплодисменти за вас, за това, че преживяхме този безумен мистичен стрим. Беше яко, между другото. Музиката е хубава, финалните надписи са хубави, готини цветове, черно с... Този огнено-червен цвят винаги много ми е харесва тази комбинация. Не беше лоша игра. Шинова вика отлична работа, да, добре. Малко почивка само, да се съвзема. Добре, приятели, добра работа свършихме си, мисля. Сега ще спреме звука от играта обаче. Така и ще пуснем една от хубавите нашите любими музички. Сега ще видите каква хубава музичка ще ви пусне Баткови Роро и как ще ви приспи с хубава енергия. Защото трябва да поспим хубаво и да посрещнем новия ден, но той вече е дошъл, деня на предпремиерата на Star Wars. Ден сряда, два дни до началото на Next TV, няколко дни до старта на Gaming Nights в неделя. Така. Сега ще мога да се видим и да си кажем няколко хубави думи. Много ви благодаря. Сега ще трябва да направим повече сфери от обикновено. Даже не е нужно да ръкомахаме, защото и ръкомахането е инструмент и в един момент надобряваш толкова много, че не е нужно да използваш инструменти. Просто го правиш. Така че сега правим хубави златно-розови сфери. Розовият цвят е цвета на любовта, на мекотата, на споделянето. Златният цвят пък съдържа всички цветове и всички качества. На всички цветове, така че ви изпращаме една хубава златна сфера. Сега ви изпращаме една зелена, такава нефритена, която да ви излекува. Добре, всичко е наред. Да ви успокои, да ви така унесе постепенно в един хубав и спокоен сън тази вечер. Вярвам, че ще сънувате хубави неща. А пък тази игра ни напомни
че живеем наистина в уникални времена. Отдавна сме чакали да дойде това време, в което наистина веднъж и завинаги мрака беше победен на тази планета. И въпреки, че то още доста дълго време ще се бори, то няма шанс да се върне. Не бъдете проводници на мрака и на страха. Радвам се, че заедно успяхме да победим злото, въпреки че играта ни показа друг край, ние все пак я приключихме и излязахме от нея живи и здрави. Това е една от тия игри, които според мен мрака ни устройва като капани, за да влезем вътре и да ни засмучи и да ни свали вибрациите, обаче ние не му се дадахме, така че в момента качваме хубаво вибрациите и си казваме, че това просто е една игра. Мрака е победен завинаги. Скоро ще има мир на тази планета. Скоро, след 2-3 поколения, може би, което си е доста скоро, имайки предвид от колко време сме на тази земя. Отново ви напомням за една уникална книга. Не знам дали ще можем да ви покажем линка тука, но има една книга в интернет и видях, че преведена и е пусната. Мисля, че не е излизала в печат. Казва се 2150 на Тия Александър. 2150. Така се казва книгата. Препоръчвам ви. Удивително четиво, което е послание от самите нас, обаче от бъдещето, към тази част от нас, която в момента изживява настоящето. Така че ако ви се чете макрофилософски роман, който всъщност не е романа си, е направил един канал, по който ни е спусната информация от бъдещето. Обърнете внимание, книгата е уникална, изключително интересна и достойна за филм и за игра даже. 2150. Здравей, казва Equalizer. Аз след малко ще ви кажа лека нощ, но супер, много срам, че преминахме заедно през това приключение. Ще ви пожелая спокойна нощ, но още минутка, така не... Не съм ви усетил още така успокоени, балансирани. Правим си някакви такива трикчета. Дишането винаги много помага. Напоем въздух 2-3 пъти, айде 3. Да издишаме мрака, ниските честоти, страха, напрежението и да вдишаме златната светлина, хубавата вибрация, високите честоти, хармонията, любовта, приятелството, радостта и да издишаме отново ниските честоти. Ние сме алхимиците на тази земя, ние правиме тази трансформация. Само с намерение. Не си мислите, че нещо конкретно трябва да четете и да практикувате кой знае какво. Просто вярвате, възнамерявате и нещата се случват. И така. Чичо Роро, ви благодари. Ще се срещнем пак в петък. Утре баткови Данго ще ви позабавлява малко и Нора, разбира се, с чайното парти. Пък аз без да спойлвам, ще споделя първи впечатления от Star Wars. Кой знае, може и аз да се включа за малко по някое време, ще видим. Страхотни сте. Благодаря ви много. И честно ви кажа, не искам да спирам този стрим. Мога сега да подкарам още една игра, например, да пуснем Schism. Което ме изкушава наистина скоро да направим един стриминг маратон и ще го направим. Не ми се спи, но... Мисля, че е по-здравословно за мен да си легна сега, тъй като имам около 6 часа сън, а утре деня ще поднесе доста неща. Така че лека и спокойна нощ. Норчето ще видите утре. Тя няма да стримва сега. Но ако някой от екипа, на няколко от екипа не му се спи, е решил да стримва, добре дошъл в нашия канал. Лека и спокойна нощ, приятели. Благодаря ви, че споделихме изминалите... Колко часа? Има ли значение? 5 часа почти заедно. Чао! До скоро!